майка е умряла, защото ме е родила? Аз имам само тебе. Роза. Изчезвай. Той ще ми казва на мен. Ще гледам в когото си искам и ще сядам при когото си искам. Ти извършваш предателство. Слушай, Борисе. Омръзна ми твоят изтънчен егоизъм. Омръзнаха ми тези думи като благодарност и предателство. Твоята надменна ирония. Чакай малко. Да? Изплащайте. До този момент са изплатени 15 милиона. В касата имаме още 5. Роза. Остави ме. Моля те. Господин Христов, тук са имената на всички частни банкери. Ето и текстът на поканата. Но господин Скарлатов... Да, драги Христов, каня своите събрати на прощален банкет неделя, 8 часа вечерта. Облекло смокинг или фрак. Поканата ще дадете вие лично за отпечатване на японска розова хартия, отгоре герба на Търговската банка. След това ще разнесете на всеки поканата. Какво да им кажа? Че банкетът ще бъде пищен. Така ли точно да кажа? Можете да прибавите нещо в зависимост от фантазията си, оставам на вас. И все пак, господин Скарлатов, това е... Вървете, Христов, ще отложим разискванията за друг път. Според мен това е краят на Търговската банка. Скарлатов. Аз мисля така. Здравей, как е? Добър вечер. О, добър вечер. Какво става? Би аз не мога да ти кажа. Ще видим. С него е свършено. Да. Ето го. Добър вечер, господин Скарлатов. Скарлатов, това е да загубиш чест. Какво ще правиш без банка? Вероятно ще се запилее по Америка. Там да си опитам късмета. А вилата ще я продаваш ли? Смятам за сега да оставя.
Имаме предвид, кандидат съм. Господа, тук сме всички. От най-малкия до най-големия. Впрочем, изглежда Карасолиев е заед тази нощ. Но и без петел ще съмне. Скъпи мои приятели, спътници в живота ми, единомишленици. Нашия живот, както знаете, е битки, битки, битки и никакви радости. Отдавна желаях да ви събера на едно място. Вас, цвета на България, но все отлагах. От днес нататък, може би най-сетне ще бъда истински свободен и затова реших да го сторя. За да запомнят очите ми тази хубава картина. Вашите лица. И може само да се съжалява, че един Рембрандт не е сред нас, за да нарисува не кротките холандски братя, а вълци и соколи, които от нищо не се стряскат и вървят право към целта – печалбата. Признавам, че не бях банкер както трябва. Може би образованието ми е пречело. Може би някакви отвлечени идеи са му обезоръжавали в тази люта битка. Но така или иначе вече стигнах до катарзиса. Какво? До края на моя път. Аз исках да въведа християнски принципи в банковото дело. Не прави това, което не искаш да правят на тебе, или по-просто яш, но остави и другите да ядат. Но това са утопии. Сега нещо приятно. Вярвам, че по-братски ще разделите капитала ми. Що се отнася до предприятията в акционерните дружества, те ще преминат към високо уважаемия и ценен от мен господин Стефан Неделев. Мой ортак. Не може Неделев сам да изкупува. Трябва справедливост. О, вие ме огорчавате. Погледнете гълъбите, те не си пречат, като кълват заедно зърната. И накрая, скъпи мои колеги, искам да ви завещая една мисъл. Обичайте се един други така, както отец ви обича. Браво, Скарлатов. Каква реч? На място казвам. Затова аз изготвих един договор между мен и вас. Та в зависимост от капиталите на банките ви, да получите и съответния процент от мен. Който има най-голям капитал, получава най-много. За да спазим принципа на обичта. Така е. Не, това няма да стане. Ще видим. Какво ще видиш, бе? Нека влезе господин Динев. Господин Динев, можете ли да осведомите моите приятели на каква сума възлизат капиталите? Да каже. И да каже без да лъжи. Но, господа, не става дума за моите капитали. А за кои? За вашите. Това всеки от нас го знае. Как така? Ние сме ги декларирали официално. Не бъдете скромни, господа. Става дума за действителните капитали, които едва ли сте били така глупави да съобщите. А те са поне 5 пъти повече от реално декларираните. Например, при 20 милиона деклариран капитал, действителният е около 100 милиона. Така ли? Случайно цитирах вашата банка. Това не е вярно. При другите положението е още по-фрапантно. Динев, защо не четете? Не искам. Хайде да си върнем. Какво е това? Стига вече. Господа, вие не ме зачитате.
Вие пренебрегвате моето гостоприемство. Седнете. Никой тази вечер няма да мръдне от тук, докато не се разбере. Това е изнудване. Какво като знаеш действителния капитал и печалбите? Ти си постъпва по същия начин. Само че аз си отивам от този елитен кръг. И господин Родаров, помислете само. Вашата банка е на възраст около 15 години и през цялото време сте плащали на държавата данъци върху силно намалена сума. Ако, например, съобщим официално тези данни, ще стигне ли целият ви сегашен капитал да издължите неизплатените данъци с лихвите и глобите? Ти това няма да го направиш. Абсурд! Така ли? А за какво дявол да ви вземе, ще ви давам този банкет? Господин Динев, поканете журналистите. Заповядайте, господа. Господин Скарлатов, ето ви шпалтите от първата страница на вестника, както поръчахте рекламата. От утре Търговска банка Скарлатов и Сие покачва лихвения процент на влоговете с 3%, а лихвения процент на кредитите спада с 2%. Доволен съм, господин Радев. Много хубаво сте оформили първа страница. Цяла България ще разбере. Скарлатов, но това е самоубийство. Та не е ли все едно къде ще отидат парите ми? Аз мога да издържа поне една седмица, за разлика от вас. Пък и моите изчисления показват, че ако всички вие бъдете разорени и парите ви дойдат в моята банка, аз ще се измъкна от кризата, въпреки идиотските лихви. Верно, ще ми е безкрайно мъчно, че вие ще бъдете, как да кажа, трупове. Но какво да се прави? Живот. Днес аз, утре вие или обратно. Я махи тия фотографии, бе. Това са само шпалти. След 2 часа вестника ще отпечатам. Достатъчен е един телефонен звън. Сега? Господа, и аз не знаех, че банките ви ще бъдат разорени. Не го знаех поне до съвещанието с Карасолиев. Впрочем, главният данъчен инспектор е тук, в моя дом. Не. От тук жив никой няма да излезе. Няма да позволим. Айде. Успокойте се, господа. Отпечатването на вестниците ще почне след 2 часа. Имате 120 минути на разположение. Скарлатов, прости ми. Аз съм с теб. И аз. Красолиев ни подведе. Така е. Но, господа, вие се обединихте срещу мен. Естествено е да ви се противопоставя. Кой ще излезе победител, още не се знае. Може би Карасолиев, а може би аз. Какво ни интересува битката между двамата и кой ще спечели? Скарлатов, сгрешихме. Но ако остане само твоята банка в България, ще ти дойде множко. Много на душманите. Господин Скарлатов, вие не сте ни събрали тук, за да ни унищожите. Ако беше така, всички щяхме да прекараме една спокойна нощ и чак на сутринта да прочетем смъртните си присъди в печата. Прав ли съм? Кажете вашите условия, не ни измъчвайте. Ние сме хора преминали средна възраст. Ще ви тежи на душата, ако с някой от нас се случи нещо. Добре. Тази нощ вие ще подпишете договор, че никога няма да работите срещу мен. Дадено. И че винаги, когато поискам, ще работите с мен. Съгласни ли сте? Да. Съгласни. Този договор ще бъде скрепен със съответните гаранции от ваша страна. Върху тях ще трябва да поработим до сутринта. Едно от условията ми е никакви кредити на лица, които аз ще посоча. Карасолиев ще им даде. Няма да смее, защото ще го заплаша с нашия братски договор, основан на великата любов между банкерите. Какви думи! Когато ги произнасям, душата ми се вълнува. Махни вестникарите! Вървете, момчета. Динев,
Готови ли са колективният и индивидуалните договори? Да, шефе. Господа, на работа. Уважение, господин Скарлатов. Вие не отстъпвате на баща си. Вие, господин Неделев, сякаш винаги закъснявате с изводите си. По-добре късно, колкото никога. А какво ще стане с Йосиф? Който вади нож, от нож умира. Ваше превъзходителство, моля, елате. Анастасия. Добро утро, господин Скарлатов. Простете, че ви безпокоя по това време. Заповядайте, госпожо. Влезте. Благодаря ви. Бих предпочела да разменим няколко думи тук. Аз нямам чувство за вина. Знам. Но мисля, че Йосиф не е виновен. Как смятате да постъпите сега? Искате да знаете дали ще се възползвам от ситуацията да унищожа съпруга ви? Не, госпожо. И не заради него, а заради вас и вашето семейство. Твърде много сме преживели заедно, за да мога така лесно да го забравя, както направи господин Карасолиев. Съжалявам. И аз. Искам да знаете, че винаги може да разчитате на мен. Благодаря ви, господин Скарлатов. Надявам се, че някога ще се помирите с Йосиф. Не вярвам. Имам чувството, че е загубил интерес към всичко. А аз не обичам да бездействам. Какъв хубав ден, господа. Какво ново? Господин Фархи, моли да се срещне с теб. Защо? Не знам. Но мисля, че не трябва да му отказваш. Имах среща с хора от германското посолство. Казаха ми, че техни индустриалци се интересуват от уран. Биха могли да ги насочат към нашата мина ураниум. Моята мина, Неделев. Твоята, разбира се. Мисля, че интересите ни са общи. Но ги отстояваме по различен начин. В течение ли си на делата на
Йосиф Карасолиев? Не. Отскоро в България шете един американски бизнесмен, господин Гордън. Целта му е да организира внос на петрол. Йосиф се е лепнал за него и спрял. Петролът е като хляба. Автомобилите се увеличават и най-вече армията няма да могат без него. Лесно бихме могли да се намесим в тази сделка. Разбира се, ако вече не сте подобрили отношенията си с Карасолиев. Защо мислиш, че отношенията ни може да са се променили? За мен господин Йосиф Карасолиев просто не съществува. Тогава какво те спира? Все още не мога да възприема балканските нрави. Яно, това на нищо не прилича. Къде се измъкваш? Откакто си се върнала, баща ти очите ти не е виждал. Татко, кажи, че вече съм достатъчно голяма и мога сама да решавам какво да правя. Нали не ми се сърдиш? Ще се видим до вечера. Защо не си вечеря? Мислих, че ще вечеряме заедно. Толкова съм уморена. София е хубава през лятото. В големите европейски градове има нещо студено и високомерно. И къде ходи? По малките търговски улички. На кино. Сама? Имах уговорка, но тя заминала ненадейно с родителите си за Чамкория. Елена, нали я знаеш? Тя съвсем не е заминала ненадейно, а от 1 месец е с родителите си в Париж. Яна, защо ме лъжеш? Защото така ме разпитваш, че ме принуждаваш да те лъжа. С месеци чаках да се върнеш от Оксфорд, за да прекараме ваканцията заедно, а почти не мога да те видя вкъщи. След толкова години прекарани като в казарма по пансиони и колежи, в университета се научих да живея свободно. И да разполагам със себе си. Нима не ти идвало на ум, че често и аз съм се чувствала изоставена. Не те опреквам за нищо. Знам, че понякога самотата те гнети. Но ти си силен човек. Ти си твърде млада, за да знаеш, че всеки човек трябва да носи самотата си достойно. Не ти го казвам да те поучавам, а може би за да се извиня. Искаш ли да вечеряме заедно? Яна, преди известно време ти ме попита дали съм обичал майка ти. Ела. Ти никога не си ме пускал тук.
Това е от нея. Добър ден, господин Фархи. Добър ден. Благодаря ви. Благодаря ви от сърце, че склонихте да се срещнем. Чувствам се виновен, господин Скарлатов. На времето аз подведох Йосиф да тръгне срещу търговска банка. Аз съм причината за онзи печален разрив в вашите отношения. Можете ли да простите на стария човек? Господин Фархи, за мен този случай е отдавна забравен. Не, по-точно казано, аз съм приключил с него. И все пак аз ви моля за прошка. Най-добре ще е да ми кажете направо за какво е реч. Аз подведох Йосиф. И сега той страда от това. Вие сте добър търговец и умен човек. Не знам как да ви разбирам. Трудно ми е да си представя малкия наивен Йосиф, подведен от лошия господин Фархи. Знам, че е наивно, но друго не можах да измисля. Извинявайте. И най-умните хора оглупяват, когато устареят. Моля ви, предайте на Йосиф, че няма никакви шансове отношенията ни да се променят. Той сам пожела това. Той дори не знае за нашата среща. В такъв случай не мога изобщо да ви разбера. Лошо. Лошо стана, лошо. И сега ще стане много по-лошо. Знаеш ли нещо повече за сделката на Карасолиев с американец? Германците са последите му и се опитват, включително и чрез Неделев, да осуетят вноса на петрол. Един се подложил на американците, другия на германците, а България не ги интересува. В такъв случай поведението на Фархи е до някъде обяснимо. Не съм сигурен. Те едва ли знаят нещо за дейността на Неделев. А той ще се опита да се възползва от това, че сте скарани. Татко, това е Иван Карасолиев. Знам. Добър ден, господин Скарлатов. Добър вечер. Извинявай, че се забавих. Право си. Ще вечеряш ли? Не. Как си? Татко, сърдиш се, че те излъгах? А ти самия премълчаваш толкова много. Моля те, обясни ми какво имаш против да се срещам с Иван. Знам, че нещо неприятно се е случило между теб и неговия баща, но ние двамата не сме виновни за това. За него ти си Чичо Борис. Както за мен господин Карасолиев и Чичо Йосиф. Мислиш ли, че това се забравя лесно? Не, нищо не се забравя. И точно поради това те моля да се съобразяваш с мен.
Звучи като заповед. Лека нощ. Борисе, какво точно искаш? Струва ми се, че ти разбра. Иван и Яна да не се срещат повече. Би могла да ми помогнеш. Колко пораснаха децата ни. Скоро ще сгодяваме Евангелие за един холандски търговец. Спомняш ли си, тя се роди, докато ти беше в затвора? Йосиф и стария Фархити бяха толкова признателни, че ги спаси. Стария човек много обича Иван. Мразиш ли ни? Не. За потвърждение мога да ти кажа, че германците следят Йосиф и се готвят да провалят сделката му с американец. Неделев активно участва в тази афера. Можеш да го предупредиш, без да му казваш откъде си научила. Мисля, че Йосиф вътрешно се разкаива за случилото се между вас. Това не може да промени отношенията ни. Нали е казано да прощаваме на ближния си? Йосиф не ми е ближен. В Библията е казано още да прощаваме и на враговете си. Не ми е и враг. Ти ме познаваш. Аз не мога да мразя. За мен Йосиф отдавна не съществува. Борисе. Спомниш ли си какво ми каза, когато дойде за документите на Йосиф? Благодаря ти, че не си забравя. Когато Яна и Иван се влюбиха, си помислих, че това е Божия воля. Че те ще осъществят това, което беше невъзможно да се случи между нас. Спокойно. Моля те, не ме изпращай. Анастасия! Събития. Одобрена е покупката на важни военни доставки от Германия. За теб настъпва златни времена. Търговията на страната постепенно става монопол на Третия райх. Защото французите и англичаните бездействат. А не мислиш ли, че това е нещо като икономическа колонизация? Силно казвам. А ти размисли ли относно предложението за ураниум? Ще ти се плати в долари. Когато аз, банкерът Скарлатов, кажа не, това означава не. Няма да продам мината. Значи, категорично отказваш? Категорично. Така им съобщи. Ако ти продължаваш да ме държиш изолиран при вземането на основни решения, аз ще скъсам с банката. Това реално предложение ли или приятелска шега? Аз говоря сериозно. От теб зависи. В такъв случай приемам. В срок от 2 седмици ще ликвидираме общите предприятия. Как така? Ти твърдиш, че предложението ти е сериозно. Слушай, Неделев, че ме плаши с германците не ми прави никакво впечатление. Но да ме шантажираш чрез отношенията ми с Карасолиев, това не мога да приема. Така че да се разделим с добро. Вратите на Търговската банка са винаги отворени за теб, но вече когато влизаш,
ще трябва първо да почукаш. Обещавам, че ще ти отворя. Считам този разговор за приключен. Заповядайте, господин. Аз предлагам. Прощавай, че заговарям на тази тема, но имах среща с Фархи. Йосиф е научил всичко и без нея като сатана. Какво е научил? Забранил е на сина си да се вижда с Яна. Старият човек е много огорчен, че прехвърляте враждата си върху децата. Всеки ден ходи в синагогата да се моли. Ти знаеш ли? Фархи ми разказа. И какво знаеш? Нищо особено. Иван също е във ваканция. Като се върнал от Виена, се срещнали случайно на тенис корта и започнали да излизат заедно. Криво ми е. Всеки друг да беше, но не и синът на Йосиф. Не те разбирам. Може би греша. Яна не иска да разговаря с мен. Броди като призрак из къщата. Яна прилича на теб. Тя е силна като теб и сляпо упорита пак като теб. Не знам какво да правя с нея. Във всеки случай бих те посъветвал да не повтаряш грешката на Йосиф. Моите поздравления. Успяхте. Иван и майка му заминаха спешно за Виена. И майка му? Как така? Ти си изненадан. Превърнахте ваканцията ни в ад. Седни да поговорим. Не искам да сядам. Пък и няма за какво да говорим. Ти мислиш, че можеш да налагаш волята си на всички. Но се лъжеш. Аз съм от рода Скарлатови, както и ти. Заминавам. Къде? За Оксфорд. Не трябваше изобщо да се връщам тук, за да се срещам с Иван и да страдам от твоята бащинска ревност. Ти не ме разбираш. Аз не те ревнувам от Иван. Аз съм дълбоко засегнат от баща му, Йосиф Карасолиев. И не искам никой от моето семейство да има нещо общо с този човек. А аз не искам да имам нищо общо с вашата омраза. Остани при твоята банка. Искам да замина. И да се чувствам свободна. Моля те да поговорим до вечера по-спокойно. Събличи веднага тази дреха. Моля те.
Искам да ти кажа, че не вярвам на нищо, което са писали вестниците тогава. И че не бива да съжаляваш, че си обичал тази жена. Според мен човек не трябва да се срамува, когато обича, а когато мрази. Моля те, остави ме сам. Искам утре сутринта да замина. Замини. Сърдиш ли ми се? Ти си това, което съм аз. Ще ме изпратиш ли? Довиждане. Пази се, чедо. Не плачи. Ще се върна другата ваканция. От Яна. Пристигнала е благополучно. Има и нещо неприятно. Починал е господин Фархи. Карасулев моли да отидем да се простим с него. Такава била последната му воля. Бог да го прости. Добър човек беше. Благ човек. Да. Да. Моите съболезнования. Благодаря. Господин Скарлатов, поисках тази среща, за да изпълня последната воля на един покойник. Господин Фархи пожела да ви предложа да вземете участие в сделката с петрола. Анастасия, преди да отпътува, ни съобщи, че вие сте тайнственият източник, който ни предупреди за опитите на Неделев да провали преговорите с американците. Това ми дава допълнителни основания да ви направя предложението. Надявам се, че ви е известно отношението ми към случилото се между нашите деца. То е толкова отрицателно, колкото и вашето.
Да. Те бяха тези, които изстрадаха нашата безмислена война. И ни напуснаха заради нея. Заради нас. Преживяхме много и остаряхме. Чувствам се потиснат. Нека да прекратим всичко това. И аз искам да забравим омразата. Мислиш ли, че ще можем? Да се опитаме. Това е едно сериозно начинание. И аз проявявам интерес към него. Смятам да поговоря с американеца. Като имам предвид предстоящите събития, цените на петрола тепърва ще скачат. Да. На румънският включително. Това е. Господа, да пристъпим към подписване на договора за сливане на двете банки. Търговска банка Скарлатов и син и Франко-Нидерландската банка Карасулиев Фархи. Господа, днес ние извършихме едно дело, което трябваше отдавна да стане. Големите концерни. Това е бъдещето на банковото дело в света. Само така ще можем да финансираме големите строежи, развитието на индустрията, да повдигнем нивото на страната. Ще можем да прокарваме мостове между страните, без които единението на човечеството никога не може да се осъществи. Щастлив съм, че ще работим заедно. И тъй като ние не се споразумяхме върху точното име на бъдещата банка, предлагам то да стане Търговска банка Скарлатов и Ко. Това е дан на почита ми към талантливия финансист, големия ум, генералният директор на новата банка Борис Скарлатов. Радвам се, че присъствам на това мило тържество. И в качеството си на пратеник на Американското банково обединение пожелавам на новата банка дълъг живот, а на нейните основатели здраве и успехи. На добър час, господа!